Църквата Свети Николай е построена през 1836 година от майстор Кольо Фичето. В нея е открито първото училище в Търново. След освобождението в храма заседават и депутати от учредителното събрание. Извървяхме този дълъг път от 23-4 години, в който ние с помощта на много хора и най-вече на професор Толешков и на доцент Прашкова изработихме техническите планове за реставрация. За реставрацията църковното настоятелство търси механизми за финансиране. От миналата година кандидатстваме пред нашата община, тук държавни институции, защото да намерим тези така необходими минимум 2 милиона 700 хиляди лева, с които е необходимо да се направи основен ремонт. Той предвижда отваряне на покрива, смяна на колони, направа на нови фундаменти и на нови основи. Към дарителската акция се включват и миряни. Руската художничка Татяна Пачкина, която живее от 8 години в Велико Търново, посещава църковната служба в храма всяка неделя. Аз много часто ходим на служба, ние сме приятели и с отец Славче. Тази църква е паметник на култура, много стара. Църква построена Коля Фичета. Много красива църква. Аз съм художник. И за това за мен много тежко да видя в какво сега състояние и икони, и цялата сграда. От храма очакват подкрепа и чрез държавни и европейски средства за възстановяването на църквата.